Дойде един Volkswagen GTI с тунинг на ABT. Уникална кола за пране. Сега ще ви покажа как съм я изправил. Врати, мокет, прагове, седалките изпрахме, вече са сухи. Ето как се получиха. Таблото също е почистено, подхранено. Уплътненията също са почистени, подхранени. Уникален цвят. Наистина колата е много голяма красавица. Просто има отзад дифузор, заден лип. Ето как се получи и тук, задна врата. Всичко се изправя. Задна седалка, мокет. Отзад седалките също са изправени, предните. Ето и багажника как се получи. Изчистене до ламарина, до блясък. АБТ. Това е 300 коня може би нагоре, не знам, трябва да питам собственика. Колата е уникална. С уникален тунинг. Ето задна врата, букет, прагове, лайсни. Седалките се изпраха супер. Бяха доста позацапани. Гърбовете също са изпрани на седалките. Коланите също са изпрани, чисти са. Предна врата. Всичко е подхранено, изчистено. Ето и таблото как се получи. Мокета. Прагове. Колата е с уникален таван. Горе има осветление. Уникална кола, наистина, просто удоволствие да шофираш нещо подобно. РТС Врат център. Качество без аналог.